Здравейте хора и добре дошли в дълго неочакваната версия на Minecraft 0.15.0 май беше. Както виждате, добавили са нещата от Minecraft на компютъра. Има от 1.10 вече са сложили Leather Horse Armor, Lead, Gold Horse Armor, Iron Horse Armor и Diamond Horse Armor. Следващото нещо е, че има нови блокчета и нови мобове. Първият моб е този зомби хорс, който е по-малък от нормалния хорс. Следващото нещо е скелетън хорс, дънки, рабит. Ето го, рабита, но не знам защо спала съм такъв. Обикновено в Minecraft има други. Това е муле. Има и още, само да ги намеря, хорс нормалния. Мулето... Зък е това, ще ви покажа. Стрей... Wither Skeleton. Wither Skeleton. Има и Wither Skeleton, които пак са от Minecraft на компютъра. И когато ви отворите, ударите, или пък когато ви видят и ви ударят, ви пуска нещо като Poison, но не е точно Poison. Нарича се Wither, с който умирате. И не е като в Poison да оставате само на половин сърце. Оставате... Може да умрете, ако не сте с хубаво броня или някакви такива. Стрей. От 1.10. Това е същото като скелетъна. Публика. Само че... когато ви стреля, ви пуска различни полшана. Също е хъск. Хъск... това е зомби, което има направо нов скин. И хорса, да ви покажа, че е по-едър от тези. Ето виждате колко малък е сравнение с скелетона. И си фриж, защо фак само ги взимам. Така да, има и нови... Има, ето ги новите блокове. Само да сложа това. Първото нещо ще започнем с пистона, който когато сложите редстоун е така. Може да избутва блокчетата е така, но когато махнете това, блокчето ви остава. За разлика от стики пистона, където когато сложа блокче, ще видите как да... Хора, набързо ще направя едно така. Ето, сега ще видите. Никаква разлика няма, но има една. Когато чупиме това, блокчето си остава там. А стики пистона, когато чупиме блокчето или ръчката дръпнеме, си го залепва с него. Следващото нещо е диспенсъра, в който може да сложите някои неща. И, например, когато натиснете това, то ви ги дава. Следващото нещо е дропъра, в който пак оставяте някои неща. Натискате това и то ви ги стреля, само че на по-далеч. Ето както виждате, където ми ги дропна тия голд енджант на тия бутушки, то ги стреля на по-малко разстояние, а това на по-високо, по-дълго разстояние. И така с тях можете да си правите някакви системи или капани. Следващото нещо е от 1.10 на компютър.
това е обсервер, който с него може да сканирате нещата. Все още не съм разбрал как работи, но не знам как работи наистина. Още никой не знае, майче. Нищо. Следващото нещо е, че са добавили нови стрели от 1.10. Така ще оставим някои неща, така ще ги спаме рандом. Да се вземем един лък, хора. И тук съм подготвил, направо ще целя по тяло. Ето, която стрела ви е най-вляво, не я стрелят. Ето, както виждате, пуснах му забилите. Не. What? Кое ми го пуснах? Нищо, сега ще наведем така. И аз не знам какво правя. Сега ще демонстрираме на този зомби хорс. Ето, пуснахме му Poison. Защо фак е пуснал само Poison? Добре. Сега. Това е стрент. Кой за 2 удара можете да убиете направо хорса. Следващата стрела е... Сега ще видим. Тя беше Slowness. Стрелата. Следващата стрела е... Брик. Да я махнем. Следващата стрела е Weakness. Вау. Окей. Това май беше местами damage. Следващата стрела Снифчен. Speed. Не. Това беше пак стрент. Добре, хора. Не знам какво се случва. The fuck? Стига бе. Той не е това. Това е Invincibility. Но... Не. Това май е спешно. Това е Speed, хора. Добре. Следващата стрела е... не знам коя. Ще демонстрирам на друг. Това беше Night Vision стрела. Следващата стрела е тая розовата. Там да дали е тия. Не. Weakness. Да махнем. Това беше Water Break. Да диша под вода, толкова вече ще може да диша под вода. Ще стане амфибия. Следващата стрела е тази оранжевата, която е Fire Resistant. Да я разкараме. Следващата стрела е розовата. Така, която тя е Regeneration. Искам да я разкарам. Последната стрела е Invincibility.
the fuck? Значи не работи на тема. И да, хора, това ще е всичко от ревюто ми. Надявам се да ви е харесало. Не знам, на мен само ми стукнаха устата. Малко ще ви разведа един Creative World ми. Тук не съм го довършил Spring Bunny, иска да го направя. Другото нещо е тази кукла, която ми беше първата постройка, и тук някаква къщичка, която иска да я направя пицария. Другото нещо е, имам там зоопарк, някакво, вътре има някакви клипи. И това е моята PvP арена, хора. Нещо като пейнтбол стана. На отборе. Другото нещо е това готино влакче. С тук Пакман, ето го дупчето, има едно слънце, не знам защо съм добавил. Тук е музей на блокчета. Не ви интересува, тук вече е на Коко. Тук съм добавила една парзалка, е така. Тук ми е плажа, където надолу може да се влиза. Това е моят крокодил, където го направих преди няколко дни. Не знам. Имаше и още една статуетка на Коко. Ето я. Много готино се получи, между другото. Това аз го направих. Да. Вместо да направя един батут, направих някаква къща от батут. И да, хора, това ще е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се и дайте лайк на клипа. И да, довиждане. Колко стана? Чакай.